да тъй българзе, отка. Айде. Тъй българзе, тъй българзе. Ой, ясна вата тука. Тъй българзе. Тя бомбичката паднала. Мама ти ти яма, бе, Ива. Ще го нахакам газа. Фърли му краката, Диана. Ей, мамо му рейба. Спокойно, бе. Противогаза. Друга имаш ли? А? Друга имаш ли? Аз имам цял джоб, бе. Глей, глей. Я фърли му краката. Не, как в краката? Ти пак си я бахти изра. Глей, Жоре, глей. Я фърли един бомбичка, бе. Ей, вижте вишиста. Да, Де в житото, вече? Там няма гръмни си. търбе! Я е тук на пътя е нас. В гората си във Хъс назад! Хъс! Хъс, бе! Айде да отивам. Да скачи, бе, Джоре! Ай качите се. Аз се кача малко да снимаме. Малко е там. Аз празен няма да се върна. Една кръста към и ще отворя. Качи се там. Търме! Да, тай бал газа. Ай, бе, Джоре, качи се. Мама ти не! Еба, мама ти отресе на потана, мареба. Къде се намираш ти? Да не се намираш от козак? Един обич казал на майка си, баща слушал от друга стая, казал, мамо, сърби ме отдолу. Майка е казал, дъщ е казал, никнат ти козъмчета. Една седмица пак минало казал, абе, мамо, сърби ме отвътре и бащата казал, на майка му. Той ще го наеба с една седмица. Реба! Маме ти, реба! Реба! Къде ти на майка си почката? Реба, маме ти, реба!